Asta n-am mitesc. Intimidare? Dai-te mă una salvetcă, ți-ai lăsit torta. Ce-a găi mai acum? Nu o pus pe brac, ce-a? Stai să-i tric, nu să mă niște. Da-și. Cu pusnă salvetcă. Bravo. Прекрасна салфетка, се едно си върша с кърпичката. Прекрасна на Барби. Торта. А, ти приличаш на Барби. Можеш ли да изиграеш? Сладка като Марго Роби. Всички говорят за Марго Роби, затова повдигам тази тема. Защото най-сетне Марго Роби проговори. Как да го кажем? До сега знаете, тя... ли, бе? А? До сега? Е, Барби. Ти Барби да проговори, чува ли си? Тя покрай филма се. Как ти иде? Но има тема, за която всички чакаха да проговори. Знаете, не, я пропуснаха, като раздаваха там номинациите за Оскар. Нея и режисьорката Грета Гервиг също така беше подценена. И всички чакаха какво ще каже Марго Роби, какво ще каже Марго Роби. Естествено, тя доста политкоректно излезна от цялата ситуация, защото каза, няма как да бъда тъжна, когато съм толкова благословена. С цялата любов, която имам от публиката и с всичките неща, които имам възможност да правя в професията си. Сега, на много голям форум, естествено, я бяха попитали, нали, какво смята, защо е пропусната. Тя отбягваше всячески темата, защото, така де както големите актьори, не смята, че това е най-важното нещо в кариерата на един актьор. Да, естествено, хубаво е да те оценят, хубаво е да те признаят, но наистина това не е толкова важно, защото тя изтъкна доста качества, които са и доста неща и успехи, които са успели да постигнат с този филм. Най-голямото нещо, което казва, дори не сме очаквали да бъде толкова голям мащаба на това, което постигна този филм, да променим изцяло възприятието за една поп-култура, която е в момента. Естествено, много колеги нейни също се надигнаха и споменаха, че е грешка, че са били пропуснали Марго Роби и Грета Гервиг. Нейният Райан Гослинг, който изигра Кен. Робърт Дауни също се изказа, който пък е номиниран за поддържаща роля в Опенхаймер, също каза, че е грешка, че са я пропуснали. Аз лично смятам, гледайки филма до някъде, защото ти знаеш, не го издържах целия. Смятам, че това не е най-добрата роля на Марго Роби. Аз много я харесвам в Астония, в филма на Тарантино с Ди Каприо, където си партнират и с брат Пит. Вълка от Уолл Стрит, където изгря голямата и звезда Вавилон. Да. Далеч куп много по-достойни роли за номинации има тя. Тази не мисля, че е най-добрата. И само заради това, че един така категорично феминистки филм, не смятам, че трябва да бъдат раздавани номинации. Така че тук по-скоро, извинявайте, само по-скоро адмирации към академията, че не се поддадоха на тази политкоректност и на тези натиски, които имаше върху тях. Ами така смятам, че доста обективно са гледали на номинации. Аз само тук искам да се вмъкна. Аз също, за съжаление, не съм сред феновете на този филм. Изгледала съм го целия, обаче успях да го изгледам. Но това, което казва Марго Роби, аз не мога да го разбера и не виждам смисъла му. Че този филм е променил представата за поп-култура. В какъв смисъл е променил? Аз не виждам. За мен филм е повърхност и елементарен. Да, това е постижението. Ама чакай, това не е промяна на тенденция в поп-културата и начинът, по който възприемаш поп-културата. Това просто е най-големият бокс офис. Аз понеже съм май единственият четоголев фен на Барби. Барби, да. Барби е защото комерциален филм. Абсолютно умишлено, не само за да спечели пари, ами за да достигне до една по-широка аудитория, на която не може да се говори винаги чрез формата на висшето изкуство, защото тя няма да го разбере. Барби на един така по-смилаем език, както птичките си хранят птиченцата с повръщано, така ни захранва с представите какво е патриархат, какво е феминизъм. На мен най-смешното в случая ми е, че реално номинациите за Оскарите повториха сюжета на филма. Тоест, че ние живеем в патриархат, защото Грета Гервиг и Марго Роби, които според мен свършиха по-добра работа от Райан Гослинг, не бяха номинирани, а самият Райан Гослинг супер изненадващо беше номиниран за поддържаща роля. Виж, това е изненадващо наистина. Но Но не, аз когато говоря за нови тенденции, примерно когато Анди Уорхол започва да рисува тези консерви от супа, той ти прави внушение за едно вече материално общество, за консуматорското. Там има някакво послание. Проблемът е, че аз не откривам послание в този филм, а тя твърди, че е променил представите за поп-културата. Дени, ти гледа ли филма? Гледа ли Барби? Не, не го гледах, защото аз също не съм особено така... Фенка, не мога да кажа, че
А не изглеждаш като човек, който не е фен. Да, между другото. А ти ми приличаш на Барби и ви кажеш, че съм фенка. Да. Не, не успях да го гледам. Между другото, аз затова не се включвам много по темата, защото не съм го гледала. И не знам точно за какво става. Тук ни бият и ни задължава да ги гледаме тези неща. Хубава работа сега. Цяла нощ филм след филм. Това, което исках да кажа, за да оправдая, не ами, за да докажа, че наистина в случая Академията са прави. Те реално и Грета Гервиг, и Марго Роби имат номинации тази година за Оскар, но като Марго Роби като продуцент на филма, все пак това е филм генерирал милиард и 400 милиона долара, така че продуцентската работа наистина е свършена брилянтно. Другото, което е, за да се вдигне толкова шум и за да може Марго Роби да твърди, че това е промяна на цяла една поп-култура, явно има много добър сценарий, за който пък обаче е номинирана и Грета Гервиг. Да. Където всъщност те реално имат номинации, но не са така, ето, най-добър режисьор. И аз, примерно, може да искам все едно да се разсърдя, ако съм номиниран за най-добър актьор, а не съм номиниран за най-добър панелист. Най-добър куфражист, да, панелист. Същото е. То това е много субективно с наградите, защото за мен най-скандалният случай е 95-та година, изкуплението Шоушенк. Всички предполагаме, че много награди е обрал, 7 номинации, нито една награда, а това в IMDb е най-харесваният филм от хората. Удивителен филм. Ето, сайт нито една наградка. 8 номинации за Оскар. Лео Ди Каприо 20 години го номинираха за Пачино. Най-големия. Аз пък да ви споделя, Барби не гледах, но пък следя Люси Дяковска, която е в немско реалити, което е супер екстремно и така наподобава на Игри на волята, но доста по-екстремен вариант. Нали? Игри на волята, това чистилище, пасти да яде пред това, което е тя. Но хубавата новина е, че в понеделник е финала на състезанието, където Люси Дяковска ще изтискаме палци да спечели. Защото... Да. Предаването ми изглежда... Аз бих се пуснала на такова нещо, защото паяк, да, е много страшно. Ядат гадинки, паяци. То се случва в джунгла, май, нали? Да, в джунгла са и имат лагер, доколкото знам, седят там и трябва буквално да оцеляват, което е супер интересно. Така че аз покрай нея така се позаинтересувах върху това предаване. Грабна ми интереса. И е доста, доста интересно, но и трудно. Тя Люси си е екстремна. Тя си е екстремна личност, доста луда. Аз само не знам как с мръсотията ще се справи, защото си я спомням на Big Brother. Тя чистеше всичко навсякъде, себе си, дрехи, кухни, маси. Представи си как характер е, за да може да изтърпи цялото това нещо. Не знам как ще се справи. Ако има океан, всичко ще е наред, според мен. Да, има. Гледам, че има. Кога успях да отида, кога успях да част това предаване? Аз кога я виждах? Края на октомври, началото на ноември някъде я виждах. То може да е заснето преди това, или не знам. В момента върви в момента 2 месеца. Тя Люси Дяковска по принцип участва в много такива екстремни състезания в Германия с мотоциклети, страхотно, които се движат в някакви кръгове. Само да кажем, че това не е случайно предаване, то е по британски лиценз. Казва се I'm a celebrity, get me out of here. Аз съм знаменитост, измъкнете ме от тук. В Великобритания е изключително популярно. Доколкото знам, това е немската версия, която се снима в Австралия, защото Австралия предразполага да ти е трудно и тежко. И аз мисля, че наградата е 100 000 евро или как беше? Мисля, че е 100 000 евро. Висока... Смисъл да почерпи. Да, смисъл да почерпи. Колко му е? Знаеш ли, Люси, колко човека е на финал или не знаеш? Не, не знам. Аз горе-долу следя това, което виждам е в социалните им мрежи, в Инстаграм. Пуска страхотни неща и аз с най-голям кеф ги гледам и ги следя. Нямам си идея колко са финалистите, но ще разберем. И ще стискаме палци на Люси да грабне голямата награда. Да, чудесно би било да спечели.